С националния кардиологичен план може да се подобри качеството на грижата за пациентите с сърдечно-съдови заболявания и такива изложени на риск. Целта на едно такова начинание е да се въведат принципи на поведение при отделните състояния и да се фокусираме върху превенцията. Идеята на такъв план е да намали заболеваемостта и смъртността от тези доста фатални заболявания. Според доцент Трайков, трябва да се охване голяма част от населението, като не става въпрос само за болните, и то в няколко направления. Едно от, бих казал, най-важното направление е превенцията. Това е първичната превенция, т.е. да не допускаме заболяване, така да скринираме нашите пациенти, най-общо казано, нашите граждани, не само пациенти, пак повтарям, това е много важно, мониторираме по начин, който позволява рано да идентифицираме проблемите, рано да идентифицираме тези фактори, които водят, които излагат хората на риск и които трябва да бъдат адекватно лекувани, за да не се стигне до сърдечно-съдово заболяване. Спънките за реализация на плана са както на индивидуално ниво, така и на държавно, а също така и на лекарско, тъй като неговата реализация трябва да бъде гласувана от парламента. Имаме, но не действа достатъчно добре структурирана система, която да насочва пациентите, която рано да подпомага тяхната изследването на хората в насока, да речем, рискови фактори, като високия холестерол. На общо европейско ниво има изготвен кардиологичен план с цел да се редуцират сърдечно-съдовите заболявания с 30% до 2030 година.